Искаш ли да станеш телевизионна звезда? Това е напълно реално. Изпрати своята снимка и автобиография и очаквай обаждане. Кое е онова нещо, с което би се разделил веднага, за да започнеш още утре работа в телевизията? Ми. Може би времето. В принцип не се сещам, но за сега може би почивка на морето. За действеността си, например, не се отказа. И па с всичко. Е, па, добре. Ми, не знам, което трябва. Доста неща мога да залиша. Кое е онова нещо? И ненужното. Ема това не е жертва, не е нужда. Да, е, нещо трябва да се жертва. Нещо трябва да се жертва. Би ли се остригал ново номер, за да започнеш утре да работиш? О, никога! Ми, може би с всичко друго, освен с най-близките ми хора. Не е свободното си време. С комплексите си. Честно ли? Честно. Няма такова нещо. Смисъл? С линейката. Разделям се с всичко. Ало, кой е? Ина. Коя е Ина? Твоята. Какво искаш? 2 бона. За компютър. Мини през телевизията. Ще видим. Коя телевизия? Моята. Хайде сега! Скъсайте им задника! Виктор Павлов изписва името си с 2 Ф накрая. Собственик на Balkan Broadcast Network. Човек похотлив за власт, за жени, за пари и коли. И за това да бъде обичан. Хайде, Дими Лъвице, скъсай ги! Хайде по мой знак. 4, 3, 2... Бързо. Започваме мисията ни с една новина от последните минути. Сензационно разкритие по тиражираният през последните дни репортаж. BBN и 7 News, 2 конкурентни телевизии, търсиха повод за медийна война. BBN подхвърли на 7 News фалшиво видео за тайна среща на жената на президента. 7 News се хванаха, излъчиха го и войната започна. Война, която ще промени не само телевизиите, но и съдбите на нашите герои. За нерегламентирани срещи на първата дама на републиката, в който според редакцията на 7 News, айде го обче, вижда как съпругата на президента се среща в Софийски хотел. Абе, някой гледа ли го това? Господи! Оказва се, че този клип е фалшив. Yes! Може някой да каже на шефовете да преключат на BBN. Но очевидно не е съпругата на президента. Чудесно! Чудесно! Изявление на президента. Какво е това, бе? Борислав Борисов,
председател на борда на директорите на 7 News. Нищо не разбира от телевизия, но разбира, че неговите подчинени са направили огромен гаф. Кой е дежурният редактор? Стой! Разбихме ги! Браво, Диви! Браво! Колеги, видяхте ли какво става? Някой гледа ли BBM? Господин Борислав, какво е това, за което говорят колегите? Какво става ли? Война! Война, господин Каменов! Току-що ни обявиха война! Някой пробута на шефа на новините в 7 News видео, в което ясно се вижда как жената на президента се осамотява с известен опозиционен политик в хотелска стая. Според мен се хванаха, защото самата президентша е доста потайна жена, която никога не се появява на публични места и никой не е сигурен точно как изглежда. Новинарите помислиха, че имат сензация, че са направили ударът на годината. Въртяха тези кадри до припадък. Търсеха официални мнения от президентството, от управляващата партия, от опозицията. Кошмарът започна на другия ден. Оказа се, че всичко е номер. Жената на президента изобщо не била в България по това време. Отговорността за шегата поеха студенти по журналистика. Искали да покажат как манипулаторът може да бъде манипулиран. Те станаха герои, а целият резил се лепна на нашите новини, които тък му прохождаха. Виж я! Искам да я виждам на корици. Бориса Тютюнджиева, лице на BBN. Не я бива много за водещ, но е добро и умно момиче. Бижу, с което Павлов се гордее. Искам да я виждам на ВОК! На МОК! На Vanity Fair! Някои неща не става толкова лесно, господин Павлов. Трябват агенти, агенции, импресарио. Дими предпочита сексуални партньори от собствения си пол. Умна, хитра, безсърдечна. Дясна ръка и програмен директор на Виктор Павлов. Единствената способна да се оправи с кокошарника, който той е събрал в телевизията. Всъщност, май се казва Димитричка. Трябва ти съвсем други неща. Аз не те питам как става, питам колко струва. Какво не разбра? Божествено. Бориса, разреши ми да се целувам. Ето това въобще не се беше случвало. Този път е различно. Ужас! Трябва да изглеждам недоспала. О, ама така кажи! Добре, слагаме сенки под очите. Разкаяна. Махаме спиралата от горните клепачи и оставаме само на долните. Болна направо. Махам червилото и слагам силикон на клепачите. Ще си... Все едно имаш 39 градуса температура пред колапс. Можеш ли да ме направиш като малко момиченце? Махам скулите. Е, сега вече може и да мине номера. Аз съм Нели, гримьорка в 7 News. Моята история не е важна. Тайно пиша блога 8 дни, защото той ми връща чувството за реалност. Ако работите в телевизията толкова дълго, колкото аз, започвате да вярвате, че истинският живот е само това, което са показали в новините. И тук пише, че президентът изобщо не е в България. Има изявление на президента. Ах, как се хванаха тия малумници. Смяташ ли да продължиш да робиш историята? Смятам ли какво? Подлистник ще пусна. Специална емисия в нашите новини. И книга ще напиша. Документален филм ще ми свъртя. Нещастници. Искам ги мъртви. Кога ще вземаш поне още един стол? Един стол е достатъчно, моят. Тук, който влиза, казва каквото има да казва 30 секунди. Ако има хубав задник, се разполага на бюрото ми. Сигурно е минус 10 градуса.
Искам да те запазя по-дълго, иначе ще се развалиш. Трябва да те сменям. Ето е там. Къде си мислиш, че отиваш, момиче? Разкарай се, мутант. За да остана още миг тук, трябва да кажете на шефа си и да се изръси с поне още две нули. Цяла България говори само за тази история. Това си е между вас. Ако искаш, ти му го кажи. Всеки момент ще се обади. Изобщо не искам да говоря с него. Спозвачам мръсен. Качвам се на автобуса, а вие изобщо не си помислите да правите разни циркове. Ти трябва да ходиш за София, ние ще закарам. Снисака! Снисака! Аре бе, хора! Не виждате ли? Господин премиер, истинско ми забрати. Да не си гавра така с президента. И трябва да го защитите. Все пак това е вашия избор, нали? Но, какво говорите? Без вашата харизма негови са домоуправител нямаше да го избират. Е, по-добре аз да ви драсна няколко реда, за да знаете какво да кажете. Хайде. Напиши какво да каже премиера на пресконференцията. Да изглежда спонтанно. Секретарката на Павлов няма отношение към случващото се, нито към самия Павлов, но той има отношение към нея. Обича да се прави пред нея на Берлускони, като не пропуска да се отърка в красивото и дупе. Добре, че е пълнолетна поне. Камера от ръка! Ниска гледна точка! Да изглежда величествен! Те репортерките и без това така си го гледат. Знам, че не е твой тип. Но бъди мила с него. Човека не е завършил витез. Ама го прави добре, нали? Иска ми се да взема малката, дето игра президентщата. И си я развявам напред-назад. Истински фарор ще бъде. Глупости! На времето така Карамански искаше да вземе Стефан Рядкова да му играе вътрешния министър Начев, ще отприличеше на него и да му кара кабриолета. Какво правите, бе? Луди ли сте, вратата? Много добре знаеш, че никой не трябва да те свързва с тази история. Момичето трябва да остане там, където си изпратил. Да. Бос? Тя бяга. Качи се в автобус и иска да се прибере към София. И се държи малко невъзпитано. До сега не съм се държала лошо. Ей, не дей да лъжеш. Е, това е лошо, за да направиш разликата. Няма да стоя нито минута повече в това село. Всички медии и телевизии се занимават само с тази история. Защо не ми каза, че ще го излъчват? Стана ужасен скандал. Виж, скъпа. Не, не искам да ти слушам обясненията. И слушай ме. Ти трябва да ме обичаш. И слушай ме. Патологичен лъжец. Заржи, шефа каза да си прибираме. Ти какво гледаш, аз се връщай напред. Здравейте, следва извънредно изявление от името на 7 News. Екипът на медията е убеден, че е бил умишлено подведен да смята, че предоставеният видеоматериал е автентичен. Ръководството на телевизията се извинява на всички засегнати страни и в утрешния ден ще обяви какви вътрешни мерки е предприело, за да не се повтаря подобна некоректност. Продължаваме с останалите новини от деня. Министерството на вътрешните работи постъпват сигнали, че отново се подготвят провокации по време на предстоящите протести.
Приличах на годеницата на Франкенщайн. Нелка, моля те, ела ме направи малко по-хубава. То може да се каже, че още днес трябва да се търся друга работа. Не, стига де. Всяко чудо за три дни. Имаш ли още някакво излизане до вечера? Чак вечерните новини. Е, точно. Мислиш ли, че сега всички ще ни уволнят? Глупости, аре бе. Кой ще води, аз ли? Има куп шефове тук, където само хвият въздуха. Те ще го отнесат. Всички сме на мястото на собствените си житейски катастрофи и отчаяно търсим оцелели. Много обикаля едно хищно око и една лакома уста, които поглъщат жадно хора, съдби, истории. Нямат милост. Без насищане. Почти божествени. Защото Бог създал света за 6 дни. А на 7-мия ден решил да си почине. На 8-мия решил, че му се гледа телевизия. И открил, че има Бог по-жесток и от езическите богове. Ускъсаха ми нервите днес. Ще ходя да пояздам. Поне конете не искат от теб никакви опровержения. Само захарче и някоя друга ябълка. Валя Войкова пък е лицето на нашата телевизия. 7 News. Язди еднакво добре и коне, и новинарски хаос. Шефовете се сменят, Валя стои. Внимавайте! Това не ви е количка в супермаркета. Казахте ли нещо или коня ви изцвили? Казах, че колкото различавате съпругата на президента, толкова различавате манеж от мол. Не си спомням някой да ни е представил една на друга, за да ме заговарят. Но явно сте като онези възрастни госпожи, които смятат, че като са ме гледали по телевизора, очевидно живее в хола им. А вие сте от онези, които си мислят, че като ги дават по телевизора, понеже работят там, наистина са известни. Като онези, които ги дават, защото нещо са постигнали. Абе, яс си! Ти вместо да ръкопляскаш, можеш да направиш нещо по въпрос. Що? Мен да ме набият. Те явно не смеят да те пипнат. Сигурно си гадже на тартора им. Леле, много си прост. Още с периферното си зрение, като те видях, разбрах колко си прост. Ама то това беше много неприятно. Нали уж вече няма мутри? Сериозно ли беше много неприятно? Така ли ти застари отстрани? По нашия край също са груби момчетата, ама тези май не бяха тукашни. Ей, Барби, мисля, че тия двамата искаха от нея да им върне книгите от библиотеката. Казвам се Яна. Няма значение. Важното е, че всичко свърши. Точно от тия неща се махам. От библиотеката ли? Не, махам се от селото. Точно от това село с нацепените батки, дето си мислят, че всичко е тяхно. Нацепени кви? Нацепени батки. Така им викат на местните тарикати, дето по цял ден блъскат във фитнеса, а вечер мерят дюзмето. Мерят кво? Абе ти български знаеш? Дюзмето. Главната. Разхождат се по главната. Все тая не разбираш тукашния език. Хубавото е, че и тримата бягаме от нещо. Ти от уния двамата, Яна от селото. Ами ти? Ти от какво бягаш? От лагер. Футболист съм. И отбора ми е тук на лагер. Утре си заминават, но идеята за още една вечер ще я подариме по Триса. Ти си футболист? Yes! Наистина ли? Да. Уа! Ти си футболист? Той е футболист. Леле, сериозно ли? Все едно съм попаднала в някакъв тъпвиц. Сега ще се окажа, че ти си фолк певиц. Нали не пътуваш за Димитровград? Не. Аз отивам на кастинг за телевизионни репортери. Мечтая да съм щастлив. Да имам нормално семейство и 3 деца. Искам замина за Япония. И моите мечти са наистина се занимавам с телевизия. Модел съм. Ми нещо свързано с... Слава. Примерно дали мода, дали телевизия, прически, бил съм фризьор. Предай на вътрешния министър много поздрави и му кажи, че ще му върна услугата, когато започнат изборите. Ще му се реванширам.
Беше ми обещал нещо. Добре. Не може ли да направиш едно изключение за мен един от сто? Да. Митнице! Дай на господина едно столче. Анатолий Веселинов, един от шефовете на Агенцията за вътрешна сигурност. Нещо като мутра, нещо като полицай, нещо като нищо на света. Дори и в името му е и кратко, както кратко е щастието на всеки, докоснал се до него. Трудно е. Ако беше лесно, щях да си го уредя сам. Ако общо семействата, в които се мери телевизията, са 4000, искам контрол поне на 1000 от тях. Много са. Много са. В тая страна двама души могат да пазят тайна, или ако един е мъртъв, а другия няма Фейсбук. Ти искаш да купиш 1000 семейства. Ще стане скандал. Да, знам, че ще стане. Но не го искам само аз. Иска го вътрешния министър. Слушай ме внимателно. Аз готвя моя пипометрична компания. Маскирал съм я като английска фирма. Като бухне скандала, излизаме на светло. Но до тогава искам супер резултати. Искам рейтинг, шер, всичко. Първа информационна телевизия. А щом стане скандала, ще подменим изпушените пипометри с нашите и печелим ние. Информационен лидер ще бъдем ние. Защото искам тези копелите от 7 News да отидат на майка си в подяволите. Трудно ще е. Трудно ще е, но ще опитам. Да. Ще опиташ. И ще опитваш, докато стане. Вътрешният министър иска да те види лично. Ако имаш проблеми, абе, аз се разберете там като ченгета. Господин Павлов, господин Павлов, спругата ви. Да, бе, нали ти казах да... Елена, втората жена на Виктор Павлов. За сега последната. До кога да те чакам в колата? Съжалявам, че трябва да станете свидетел на това, но при всичките недостатъци на мъжа ми, този с неточността ми идва малко повече. Аз съм виновен. Среди мене, току-що свършихме. Братко, ти сега разбрали защо Наполеон избяга от Джозефина чак в Русия? Да, и добре са му се получили нещата на Наполеон в Русия. Моля малко за тишина и за внимание. Обяснявам за всички. Гледате ме мене, следите ме. Когато почна да махам, се смеете. Когато почна да ръкопляскам, пляскате и вие сте. Маски готови ли сте? Да. Всичко е точно. Ти мога да седнеш, ако искаш тук да мога да маркираш. Сега, много важно. Смешките на водещия доста често са трудни за разбиране. То на Любо не е само смешките, често нищо не му се разбира. Да, абсолютно. Не се излагайте себе си, не ме излагайте и мене. Много ви се моля. Леко мебелите, бе! Какво става? Какъв сте вие, бе, господин? Публика. Еми, айде отидете си да се седнете в публика. Не там отзад. Ако обичате. Еми, не е смешно, не е внимателно. Значи много ви се моля внимателно. Нищо не прилича. Иване, потани. Добре, спокойно. Потани да си вида кадъра. Добре, спокойно, ми ще си го видите. Я бе вида, пичка, остатък. Какъв е то, не? Ще ви помоля, господин, с водичката. Много ви се моля да си размените местата с госпожата. Ето тук да дойдете да седнете, вие ще пиете там. Може да се раздвижиме малко. Айде, внимателно с декора. Да сядайте, защото... Ти от коя агенция си, бе? То няма такава. Четвърти километър. То няма такава. Айде, сега си седнете на местенцето, свалете си шапката така като за начало, защото в студио с шапка не се седи. Да. Приберете, махнете си турбичката, приберете си книги. Айде, колеги, пълна тишина. Така, добро утро на всички. Здравейте, как сте? Наспахте ли си? Де си, Алекс? Прекрасно. До винаги. Аз съм Любо, здрасти. Публика.
публика. Чудесно, много ми е приятно. Надявам се да сте се разпали, днес е много забавно. Банка, гепсата си. Така. А, не, почнахме от тук, момент. 10 секунди. Готови сме. Да внимаваме. Ще е Евангелие от Бъд. Тишина. 3, 2, 1. Ние сме. От дете си мечтая. Да, вие всички от провинцията си мислите, че който работи в телевизията, тъне в кинти, кокаин, курви. И за футболистите си мислите така. Само, че за тях е вярно. Да, бе. Май не те разбрах. Не ми се връзвай. Много си ми... Не знам каква, ама като те гледам и ми се доплаква. Знаеш ли какво? Ще дойдем с теб на кастинга. Да ти пазим страх. Честно ще дойдем. Истина? Да. Нали бе? Ало, Роналдо, на теб ти приказвам. Да бе, там сме със сигурност. Наистина ли ще дойдете? Да. Вие сте страхотни. Аз дори не знам къде е тази телевизия. Коя каза, че е телевизията? Тази новата, Seven News. О, страхотен момент за Seven News. Защо ти... Знаеш ли къде им е сградата? Имам предвид, че те в момента се нуждаят спешно точно от теб. А сградата ще я намерим. Какво си хилиш, бе? Аз съм сериозна. Да бъда свободен, да правя каквото искам. Също така исках да танцувам с Джастин Тимбърлейк. Към инвеститор се стремя, честно казано. Да стана актьор, да успея в живота. Да живея добре и да върша глупости, които ми повишават нивото на адреналина стандартно всеки ден. Като малък исках да стана актьор. Космонавт. Честно казано, не мисля, че съм искала да ставам нещо, да имам нещо като желание. И се да стана каубой. Не се получи. Ох, извинявайте, ужасно, че закъснях. Страшно съжалявам, обаче отидох да поязда уш, за да се разсея малко, но някаква кифа ми изкъса нервите. Да, разбирам те прекрасно, да. Хич не ти е било лесно. Виж, моите грижи са къде по-малки. Трябва да сменя шефовете на новините и на програмата. Трябва да отиде и лично да се извиня на президента. И трябва да подготвя персонални писма до всеки един от акционерите с мерки как да излезе от скандала. Искам да помагате на новите шефове, които ще дойдат, да не влязат бързо в работата. Всички промени ще ги правим в движение. И проведете тъпия кастинг, на който ще си сипе половин България, сигурен съм, че има журналисти от други медии. Подготвил съм репортажи в големите вестници. Добре, и какво се очаква от нас да правим? Ами от вас се очаква да изберете нови интересни лица. Бързо да ги обучите и бързо да излязат в ефир. Камен Каменов, коментатор в Seven News. От старата школа. Каквото и да значи това. А може би значи школата в Симеоново. Ще проверя и пак ще ви пиша. И искам до края на седмицата визуално да се усети, че тук всичко се е променило. Окей. О, господин Каменов! Здрасти! Здрасти! Как сме? Как мога да бъда на собствен ход и обща храна, както казваше дядо ми. Но ако толкова държиш да ти се оплаквам, понеже тук всички го правят, утре ще бъде проведен кастинг за истински млади репортери. И аз току-що научих, че трябва да го водя. Но понеже всички се занимават само с тъпият скандал... Гледай нагоре. Изобщо нямам представа какво точно трябва да правя. Ами ако имате нужда от помощ, нещо, гримчета, пудрички, мудрички, да, и такива неща. Да, можеш да дойдеш и да ме подържиш. Хайде да речем на първо време за ръката. Ей, роден джентълмен. Нали? Затвори устенца. Какво искаш сега да ти държа, казваш? Наблюдавайте внимателно тази жена. Само я наблюдавайте. Историята на много красиви жени е пълна с некрасиви истории. Ало, види се. Как е кобилката? Грижиш ли се за нея?
ти се грижиш. А само язда. Ами не беше ли така и преди? А? Миличката ми палавница. Аз се грижа за кончето си. Ти, мила моя, го яздиш. Биляна Николова, бивша служителка и програмен директор на Павлов. Започнала кариерата си като главен редактор в жълтия му вестник Ноктюрно. Никога няма да спра да се удивлявам на това как се отнасяш към члена си, като отделна личност от теб. Бих казала, че е мило, за да не кажа инфантилно. Как посмя? Как посмя да отидеш при тях, без въобще да ме попиташ? Как въобще смееш да ми държиш сметка, след като ти ме разкара? Зная, че харесваш 20 годишни, но аз имам и други способности, освен да разхождам малкото ти конче. Стига да е. Не ми е приятно. Аз ти предложих да се върнеш Ноктюрно. Предложих ти, нали? Ти би ли се върнал в бизнеса с порнокасети? Бих, като актьор. Трогателно. Спираш футболист. Направо сюжет за Гоблен. Ей, сега, ако имахме кислородна вода, можеш да му изрусим веждите и идилията ще е пълна. Блондинка и футболист заедно. Много си лош. Ама ти май го харесваш. Е, че кой не харесва футболисти? Ина, искам ли се да направя нещо по-голямо? Познато ми е. Нещо голямо и чисто. Да, точно така. Ами, може да измием някой слон. Или автобуса, ако най-после спре. Наистина ли ще дойдете с мен на кастинг? Ами, за този спящия Роналдо не съм сигурна, но аз ще дойда, разбира се, стига да ме искаш. Айде да не се дърпаме. Достатъчно сме преживели заедно, ще го преживее и сега. Ти пък какво толкова има да преживяваш, не знам. Карай. Карай. Карай, Джими, всичко тече. Карай. Айде, кажи ми сега, има ли мъж до тебе? Има ли цветя в леглото, както се пее в оная песен, прочутата? Де две ли беше? Или 3D? Любо от те. Не мислиш ли, че има нещо перверзно в това да се отнасяш към мен бащински и като любовник също? Не бива да забравиш никога, че съм доктор по психология. Жените винаги проектират баща си в мъжа отсреща. Твоите срамни мислички за инцест са нещо нормално. Момиченцето вижда първия мъж в баща си. Айде, кажи ми. Кажи ми, кога ще се поиграем на баща, господа? Остави ме, моля те. Нямам нито баща, нито мъж, нито котка дори. Имам само твоята кобилка, за която съм ти много благодарна. Би на малкото ми конче, винаги можеш да разчиташ, ако има нужда. Малките кончета са до време. Еми, големите ли? Големите как са? Въпреки лошото ти мнение за мен, искам, скъпо, да продължим да работим заедно. Мечтай си. Може да разчиташ на мен. Премиера ме помоля да работя за пиара му. Ще запозная. Голям пиче! Мачо! Мачо! Тебе души, Айнщайн. Васил Левски. Хан Крум. Ханко брат. Бетовен. Първо място Лили Иванова като певица. Нострадамус. Айнщайн, Христо Ботев, Иван Вазов, Майкъл Джексон, Дарвин,
Далай Лама. Слави Трифонов. Уитни Хюстън, Мадона и Дженифър Лопес. Единият човек, от който се възхищавам, баща ми. Той е починал. Майка ми от нея също възхищавам. И... Язис. Мила Яна, това беше най-невероятното пътуване в моя живот. Ще го помня завинаги. Аутот. Отивам направо в църквата да благодаря на Бог, че ме срещна. Аре, стига бе, ти пък какво помниш от това пътуване, като през цялото време спа? О, да, но какво сънувах само, само какво? Какво? Искаш ли да изпием по нещо по-късно тази вечер и ти е скарсания си? Сега имам една-две бързи срещи, но след 2 часа съм окей. И без това няма къде да спим. Ама ти наистина си футболист. Очакваш като се представиш и така всички да паднат до скривите ти крака. А Янче, той като каза, се досетих. Ти имаш ли къде я спиш? Да, да, не се притеснявай. При едни приятели на нашите. Е, сега ще ме заведат. Добре, значи, къде ще се видим утре, за да ви заведа до телевизията? Аре, само да не е много рано. Не можеш да ти им след обед. Ама, ти наистина ли ще дойдеш с нас? И ти? Да, кажа ли нещо, правя го. Така сме ние футболисти. Може малко да говорим, но като кажем нещо. Добре, хубаво. Значи, а ще ти дам номера си. Ти имаш ли телефон? Ние отцело нямаме телефон. Извинявай. Добре, хубаво. Давам ти номера си и като разбереш адреса на приятелите на вашите, ми го казваш и аз в 10 идвам да те взема. Добре, ми... защо 10? Аз отида направо пред телевизията, близо и до стадион Славия Знамя. Но като спомена, може да ми дадеш и на мен телефона си. Какво? Какво пак казах? Добре, де, хубаво, ще ти го дам. Айде, записвай. Запиши си го. Айде, чао, Янче. Чао. Чао. Николина. Моля. Симеон. Тя ти остани малко тук. Остани. Така, Габи, Николина. По-бързичко може да ги взимаме нещата. Така. Ани. Ваня. Кристина. Светла. Дима. Айде, Юри, Васил, кой? Мони! Значи, гледай са, приятелю, не мога да идваш така. Ти нямаш и някакви други дрехи, нещо така по-нормално да облечеш. Не мога да идваш така. Са друго, реакции, имаш водещ. Ами, гледай го, слушай го, пляскай, усмихвай се, радвай се, бе, човек. Като всеки нормален, който го дадат по телевизията. Еми, какво не, не реагираш, просто слушаш и реагираш. Аз май не се справя много добре с тази работа. Еми, май, не се спреш. И освен това утре в 10 часа имам работа, няма да мога да дойда. Надявам се да не ви обърка много плановете. Утре не ми ли се явиш на ефир? Край! Ама значи изтривам те, не съществуваш за мене. Край, няма те за мене, ако ти утре не ми се явиш на ефир. Ти си решай, ти си преценявай. Просто те предупреждавам. Взимай си плика и просто си прецени какво ще правиш тук нататък. Благодаря. Моля. Искам да скоча с бънджи.
искам да плувам навътре в морето и също така искам да направя успешна кариера. Да създам семейство, да обиколя целия свят. Или поне половината. Да скоча с бънджи. Да принеса нещо за човечеството. Да кача К2, да скоча от К2 и да оцелея след като кача и скоча К2. Янче, миличка, ето, заповядай. Остави го тук. Чичо ти Жора я ремонтира, ама си е детска стая. Въпреки, че е момичеш, къде? Боже, кога пораснахте? Много е хубава, Лелюжена. Чудесна е стаята. Хубава, лоша, това е. Сега, настанявай се. Банята ти я показах. След половин час ще вечеряме. Аз съм оттатък. Добре. А, звъни на майка си. Да, е сега. Изобщо не знам защо трябваше да идвам с теб тази вечер. Защото си ми жена, затова имаме важна среща, внимавай. Трябва да демонстрираме сплотено семейство патриархално. Да демонстрираме. Много точно го каза, да демонстрираме. За теб аз винаги съм била някаква демонстрация. Украшение на твоя живот. Интелектуална и генеалогична декорация. Нещо като двете фъта, с които се подписваш на края на името си. Генеалогична декорация ви каза? И какво ти бърка името ми? Генеалогична. Знам, че са ти трудни чуждите думи. Генеалогия, наука за произхода. Трябвам ти, за да се фукаш, че имаш жена от старата градска аристокрация. О, утъпах в Пловдив си една аристокрация, но еба си пичовите майна. И си изувате обувките пред вратата. Да, мамо, всичко ще е наред. Не се притеснявайте. Да. Ей, сега ще вечеряме. Мамо, веднага да ми се обади след кастинга, чули? Чули, маменце? Дай. Янче, слушай сега внимателно. Нищо не е на всяка цена. Тук си имаш всичко. И хотелче, и ресторанче. Винаги можеш да се върнеш. Не го слушай, мамо. Ти нали знаеш, че можеш всичко. Ако искаш тая работа, ще я получиш. Ти си красива, отличничка си, мамо, и си номер едно. Моля ти се, покажи им на всяка цена дипломата. Оф, мамо, бе, каква диплома, бе? Айде, трябва да тръгвам, че ме викат за вечеря. Ще ви се обади по-късно. Целувки, чао. Ти глупости дрънкаш, бе, Коля. Хотелче, ресторанче. Ти какво искаш цял живот да се блъска тука да не изплаща кредитите? Виж какво, моята дъщеря няма да става като онес софийските корветини. Тук си има всичко. Винаги мога да се върне, ама ти пускаш мухите с твоите предавания и сериали. Повече на тая тема не желая да разговаряме. Три са свещените принципи на политическото дълголетие. Първо, доспили ти се, ставаш и спиш. Второ, ял-преял. Поканат ли те на маса, сядаш, ядеш и преглъщаш. Трето, пара в брой дават ли ти, прибираш и после питаш. Чудесно. Благодарен съм ви за онази работа. Винаги съм на среща. Всъщност, ние политиците си мислим, че управляваме, че взимаме решения. А един-двама медийни магнати отдавна определят правилата в България. Щастието щеше да е пълно, ако младата дама, с която си партнирахме, беше тук. Не сте ли любопитна коя е тя? Изобщо не одобрявам това, което сте направили. Макар че, за известна степен, жената на президента сама го провокира. Именно нейното поведение остави в мен впечатлението за президент, който не може да се справи със собственото си семейство, камо ли с държавата. Вие какво мислите? Добре го казахте, но аз се вълнувам само от момичето. Аз забрави за това момиче. Може би искаш най- Оставя, какво правиш тук? Виж, ти съдбата също ходила по дупки. А това е чиста случайност. Всъщност тя и съдбата е една голяма...
Какво правиш тук, бе, Маймуна? Защо си тук, бе? Кажи ми. Защо не си в лагера? Не знаеш ли, ако Христо разбере, си мъртъв. Кажи ми, знаеш ли? Да? Чакайте, не съм есия, ти ще ми обясняваш навънка да не правим пълна или пред хората стъпи. Никакъв е той, къде води калата? Абе, това е помощника на бащата ми. Не го сте да се опрят. А ти познаваш ли го това? За втори път го виждам. Той винаги ли налита така на момичетата по баровете? Е, калата е душа голяма. Ама знаеш какво? Надявам се баща ми да не разбере, че е тук, защото ще го спука от бой. Защо бе, какво е станало? Ами той от школата Петрополе. Те сега в момента са на лагер. Той не трябва да е тук. Калата е сирак, знаеш? Сирак? Да. Значи наистина няма къде да спи в София. Е, все ще намери къде спи. Тук е пълно с момчета от училището, където играят по разни отбори. А все пак баща ми може да го надвие, никога няма да го остави сам. Абе ти нещо. Не си си го харесала, да ходя го спасявам. Да се оправя. А ти къде се губиш, ми кажи? О, дълга история. Разкажи ми. Нали си в лагера? Какво правиш тук? Последния, нали си в лагера? Кажи ми, какво правиш тук? Кога избяга? Ако Христо разбере този път, си аут. Знаеш, че си аут. Да ми няма да му кажеш. Виж, не издържам с тия пубери. Побъркаха ме цял месец. На главачка ме направихте. Добре, добре, виж. Зими тези кенти. Зими ги всичките. Утре първи автобус. Първи автобус обратно в лагера, моля. Ехо, момчета, носа ви един коктейл, ви се разгорещили. Вика, чакай, моля те, пак избягва от лагера. Абе, човек, баща ми знае, аз му казах, че тук го запозна с една приятелка. Знае ли? Ти сигурна ли си? Еми, айде обади му се. Умитай се, спиш. Да избиваш и последен ден на лагера, бе. Мика, само да ти кажа, че сме в мъжката тора. Ти какво искаш, си в женската ли? Мика, Калояне, какво правите тука? Тате. Как може да избиваш и последен ден на лагера, бе? Мика, само да ти кажа, че сме в мъжката тора. Ти какво искаш, си в женската ли? Мика, Калояне, какво правите тука? Тате. О, тате, ти напускай. Какво ще разправим с тебе? Тренер, аз... Какво правиш тука, бе? Що не си на лагер? Прати ме там на лагер с пуберите, защото трябваше аз да отидам. Защото си ми като син, бе, момче. Ти си най-добрия, бе. Ако не беше добър, нямаше да взема школата в Етрополе. Да, обаче другите отдавна са в клубове от първенството, нали? А аз... И кво? Неделя! Неделя ти ще бъдеш титуляр! Аз... И да нима излогиш лигльо. С номер 8 ще играеш неделя. С номер 8! Има прегръщай, обличи са! Лиглю. Ало, какво пак бе, маме? Нали вече ти казах лека нощ? На мен не си ми казала. Леле, Яна, какъв купол завихли тука? Той е Калояне от... Е от школата на Ито Стоичков. Какво? От школата на Ито Стоичков. Вие заедно ли сте? Къде сте? Не бе, ние случайно се видяхме. Нищо не разбирам. Нещо много шумно при тебе.
Айде, утре ще ми разкажеш. Да. Ако успея да стана утре. Аре, Яна, целувки. Чао. Ало. Ина. Как съм? Добре ли съм? Сега ще ви представя атмосферата минути преди кандидатите да отидат на кастинг. Здрасти, как си? Как се казваш? Васил си казвам. Перфектно. А мислиш, че тази визия е подходяща да четеш новини? А защо не? Толкова много хора. Да, бе, направо е като на матч. Ти жив ли си след нощи? Еми... Еба си шанса. Да попадна на Христо Точов в онази дупка. Добре, че Мика беше там и ме отърва. Попадна и на мен. Ужас. Аз нямам никакъв шанс. О, Яна. Я по-спокойно. Как си представиш ти работата в телевизия? Ами, интересна и забавна, натоварваща, разбира се, но всичко се преодолява в името на една цел. Какво ще покажеш на нашото жури? Какви качества смяташ, че имаш ти? Смятам, че съм красив и интелигентен. Откъде си? От Поморие. От Поморие? И що не си на морето, а си тук? Ами защото искам да се яви на кастинг. Как смяташ ти, че ще бъде работата в телевизия? Ами как, лесно? Много лесно. И как си я представиш? Ми с много кинти, кокаин, курви. Па, не го пиши дори за мейкинга. Като си млад, всичко ти е простено. Добре, я да ми тълпи, че тук какво мисли. Като си млад, всичко ли ти е простено? Разбира се. А на теб някой не ти е простил, какво ти е дългото? Добре ли си? Да, една врата е пресрещна. Е, да, то винаги така се казва. Елка, да кажеш нещо за мейкинга. О, моля ти се. Откъде си ти? От гримьорната съм аз. Кажи да е сериозно. Ми от София съм, от Идеален център, благодаря. А, така ли, какво очакваш от работата в телевизията? Какво? Очаквам чудеса. И съм силно чудена как толкова много хора могат да си причинят работа в телевизията. Благодаря ви. Майка Тереза е била права. Толкова много сълзи са проляти за сбъднати мечти. Благодаря. Добре, ти умни слова. Нелка, това ще падне на монтажа, нали? Защо ме питаш тогава, душица? Не, кажи ми, що ме питаш? Еми, сега... Кисела. Я да ви видя. Моля за малко тишина. Тишина. Всеки момент ще започнем. Колежката ми ще ви раздаде листове, в които трябва да попълните полетата. На листата отгоре има ни номерчета. Ще ви под тях ще ви викаме. А когато се чуете номерчето, ето тук идвате до мен. Аз ви вписвам и влизате вътре с листчето. Много е важно да си носите листчето. И го оставате на комисията. Ясно ли е? Това е първи кръг на кастинга. Акцентира се върху това как изглеждате пред камера, как четете и казвате текст пред камера. Това е Чан, нашата светска репортерка. Мила и любеобвилна. Непрекъснато я карат да прави неща, дето не са и работа. А тя само се усмихва. Обожавам да я гримирам. Извинете, госпожо. Госпожица. Ако някой си изпусне номерчето? Изхвърлено го през прозорец. Мария. Редактор на новините в 7 News. Пълна противоположност на Чан. Кисела краставица, висока и крива, но незаменима в откриването на лоши новини. А както е известно, добрите новини са лошите новини. Глупости, остава за накрая. Ето и за вас. Кубичица. За вас? Аз не съм за кастинга, тук съм с приятелка. Дай му номерче. За какво ми е? Ще ви трябва. Този твой тип. Що снимаш, бе? Стегни се, малката. Нали, чу? Сега само ще гледат как стоиш пред камерата. Трябва ти малко червенина, като призрак си. Аз изобщо не съм очаквала това да изглежда така. Има толкова много хора. Някакъв
какво очакваше? Че ще вкарат в тих кабинет с кожени фотели. Не мърдай толкова. Айде, погледни ме. Погледни ме, казах. Всичко ще бъде наред. Нали? Моля те. Влез с мен вътре. Ама това не е, Чичо, доктор. Не мога да вляза вътре с теб. Влез, поне да ми кажеш какво мислиш за комисията. Добре. А това червило по море ли? Махам го. Да. Не се притесняваш, когато те питат. Комисията отговаряш това. Ето тук, застани ето тук. Да? Между двата ти крака е така да си. Ако нещо не разбираш, ги помоли да повторят въпроса. Здравей, как се казваш? Мичел Анджело. Как? Как? Мичел Анджело. Мичел Анджело. Да. Здравейте, Виктория се казвам, приятел ми. А и Гил се казвам. Така, години? 31. Ергил. Айгил. Значи Лунна Роза. То сте кръстили Микеланджело на кого? На художника? На художника, да. Само че хората ми мислят, че бях късен на костенурките нинджа. Името? Костерин Георгиев. Еми Иванова. Теодор Стоянов. Васил Алексиев. Светелин Симеонов се казва. Светелин, години? На колко си години? 35. 25. 19. И къде си? От София. От квартал Иван Вазов. Хасково. Пазарджик. София. В момента съм София. От Русе, но живея в София от 7 години. Перник. Село там има едно село, да. Богданово. Брат или сестра? Сестра. Една сестра, мъничка. Две даже. Отпусни се, що си се стегнал така? Калян Кралев. Години? 20. Къде живееш? В България. Имам предвид кой град? Насам натам. А за какво мечтаеш? Да стана като Пеле. Като Теле? Пеле. Толкова черен, толкова добър? Или толкова добър. Добре. Кои неща те натъжават? Хората. Изброй три неща, които искаш да направиш преди да навършиш 50 години. Да ритам топка. Печелиш. Брой трима души, от които искрено се възхищаваш. Христо Стоичков. Пеле. Зидан. И Леле Ваня. Коя е Леле Ваня? Отгледаваме. И последен въпрос. Ако трябва да избереш между световен мир и 10 милиона долара. Мис свят. Добре, благодаря ти, Калуяне. Мерси. Любен Дилов син. Обича да се гмурка в Червено море, откъдето излиза пак син и мокър. През останалото време фъфли в различни телевизии, включително и в нашата. А, не, стой, чакай, върни се. Както и да го мисля, с тези дрехи просто няма как да влезеш. Ще си спусна една. С тия дрехи ще пропуснеш повече. Айде, събличай се. Как така? Е така. Айде. Нас, моите повече си я харесва. Яна, моето момиче, налага се да ти го кажа. Този цвят е забранен. Айде, обличи се. Добре. Стига с тези физиономии. Прави го за твое добро, разбираш ли? Добре. Искам да спечелиш този кастинг. Айде. Това е за Букука. Чакай, ами ти с какво ще отидеш? Ами все ми едно. Кое те вдъхновява? Ами, вдъхновяваме добротата. Термоядрения синтез. Те вдъхновява? Най-много по принцип ме вдъхновяват успелите хора. Водород стават нещата. И има за 50 милиарда години. Ага. Енергия. Водородния синтез. Смисъл, има енергия за 50 милиарда години. Да. Смисъл, контролируем термоядрен синтез. Там аз се интересувам от ядрена физика, астрология и много неща. А те са много. Заставаш на марката, гледаш в камерата и изчакваш комисията да ти зададе въпрос. Още един от Перник и това ще ми е края на мен. Е, беше велик. Как се казваш? Яна. А на години колко си? На 20. Мо, усмихни се малко, де. Като малка певица.
Натъжаваме това, че повечето хора не ме разбират. Кажи ми, кое е онова нещо, с което веднага ще се разделиш, за да почнеш още утре участие в телевизията, работа в телевизията? С всичко. Трима души, от които искрено се възхищаваш. Може да са покойници. Мадона, Уитни Хюстън и Ина. Ина ли? Едно момиче, което срещнах на път за София. Представете ли се? Казвам се Симеон Георгиев, но всички ми викат Саймън, като играта, американската, дето казва Саймън Сез. А, Саймън ли ти каза да се облечеш така, или? Говори ли ти Саймън много? Ти изобщо знаеш къде се намираш? Знаеш ли, че си на кастинг за новинари? А знаете ли го този вид, където един се явил на кастинг за порно актьори, влиза един супер дебел плешив, много нисък, дига огромното си шкембе, отдолу се показва, ай, такова мъжко достоинство. И то режисьор се разкрещава така, стоп, вика, ти нормален си, вики, знаеш ли къде още се намираш, тук това е кастинг за порно актьори. И тук казва, добре бе, какво негативни герои не ви ли трябва? добре, Саймън. Какво мислиш за българските политици, Саймън? Добре. Коя е книгата, която последно прочете? Идиот на Достоевски. Този не го знам какъв е. Прилича на сламаното плашило на Дороти от магиосникът от Ос. Случайен някакъв. Притеснявате ли се? Не би трябвало, защото изглеждате ослепително. Абе, чичка, я си го... Притеснявате ли се? Не би трябвало, защото изглеждате ослепително. Абе, чичка, я си го... Читам текста. Аз си го научих. Просто... Мъчи се да бъда... Любезен. Извинявайте, аз малко съм изнервен. Не заради мен, а една приятелка е вътре. Пък тя го взима много навътре. Много ѝ е важно да я харесат. А за вас не е важно. Ама взех кафе най-сетне. Еба си половин час се редих зад някакви лумпени. За теб. Успех. Мерси. Мерси. Браво, браво. Отлично самочувствие и машина. Да, ако не друго. То другото го решаваме ние. Но мен повече ме интересува каква е базата за това самочувствие. Вероятно на осъзнаването, че съм прекалено умна, а и умерено красива също така. Мислях, че блузката много допринася, направо е сърцераздирателна. А герданчето? Герданчето за него нямам думи. Нека отгадна, той е от Стрелбище, нали? Спечелила си. Почти. Каква искаше да станеш като малка? Кинозвезда. А сега каква искаш да станеш? Кинозвезда. А нещо, с което да се разделиш веднага, за да почнеш още утре работа в телевизията? Кокаина. Добре, какво мислиш за българските политици? Че са страхотни актьори. Изброй три неща, които искаш да направиш преди да навършиш 50. Да отида до Лас Вегас, да плувам с делфините и да имам голямо семейство. Какво разбираш под голямо семейство? Да имат и майка, и татко. Така, сега искам точна схема на техните предавания. Искам всеки път, когато те излизат в реклама, ние да имаме силен материал. Тизър или нещо още по-яко. Всеки път. Всеки път. Рекламодателите са платили за излъчване в точно определено време по старата ни схема. Не може да я сменяме както ни скимне. Можем. Просто няма да им казвате. Ако някой изписка, компенсирате го с бонус излъчване. Слушай,
Искам категорично да смачкам 7 News. Госпожо Войкова, обърнете се и си усмихнете. Абе, Михаиле, разкарай се. И в туалетната ли ще влезеш с мен? Вие наистина не можете да ходите. И с кон, и без кон, все тая. Госпожо, вие сте някакъв кошмар, който ме преследва. Кажете ми, че сте тук заради кастинга. Да, заради кастинга за репортери. И какво? Благодаря ти, господи. Погледни по Как върви? Има ли много хора? Ами как? Като на предизборен митинг на управляваща партия. А Валя си е направо преднервен срив. Страшен цирк. Ако знаех, че ще си го причина, това изобщо нямаше да идвам. Жестоко се прецаках. Що бе? Имаше много сладки младеж. Айде, не мръгнете толкова. В 7:35 обявявам общо събрание. Искам да дойдете. Имам важни новини. Искам точни сведения за всеки един от тях. За началниците им, дори за шефа на шофьорите им. И за шофьора на шефа им. И за курвите им. Искам всеки път, разбираш ли? Викторе, аз не съм Ченге. Господин Павлов, аз не съм Ченге, господин Павлов. Али кажи сега, какво ли си? Не съм сигурна, че аз ще се справя, господин Павлов. Докарай ми главния на Ноктюрно. Ще прегледам списъка и там ще измислим по нещо за всеки. От теб искам само списъка, бе, Джони. С това ще се справиш ли? Айде, дай ми новата схема. Дам ще си неприятно. Ако си падаш по мъже, нямаше да те закачам. Искам нападение, искам. Разбираш ли? Нападение! Както с видеото с президентшата. Този скандал още не е отшумял. Значи умрял. Що ми казваш така? Искам нови скандали, скъпа. Искам ви. Искам спешно. Моля те. Ще ги имаш. Митинце! Бос! Докара ви малката кифла в смисъла на живота ми, ако е в София. Бързо! Искам най-отговорно да ви кажа, че има Господ. Мисля, той те припикали Господ. Помниш ли, като ти разказвах за онази, дето ми отрови деня на конната база? Да, и? Тази овца е тук, на кастинга. И ме блъсна пред туалетната и ме зела с кафе. А, сега кажи, че няма провидение. Нали? Като влезе, само ми оставете. Моля ви. Любо? Твоя, аз само ще гледам. То ще е прекрасно. Може ли още веднъж да пробвам? Какво да пробваш още веднъж? Не може. Айде сега да е. Айде, моето момиче. Успокой се и убери малко това какво беше. Сливенски акцент ли е? Плевенски кранист успява да вземе детето си от детска градина, без да напуска крана. В домостроителния завод в Плевен виртуозният кранист напъл успял без да прекъсва работа. Да, благодаря ти, Яна. Благодаря ти. Достатъчно. Много ти благодаря. Ще ти се обадим. Вярай, застани тук на марката, гледаш в камерата, четеш новината, като водиш на новини. В домостроителния завод в Плевен виртуозният кранист НП успял без да прекъсва работа да вземе детето си от съседната детска градина точно в 17 часа. Изпълнението му било потвърдено от много минувачи, включително и от комисията за закрила на детето, която му е съставила акт за това, че мълчуганът е без каска. В същото време от Гинес са му съставили акт, удостоверяващ постижението, и ще проверят дали някъде другаде няма такъв рекорд. Ако няма, той ще бъде вписан в книгата на рекордите и ще получи добра финансова премия.
която щял да похарчи за билети на концерта на Depeche Mode. Съпругата на... Ана Краниста. Чакайте да се наведем малко. Не виждам, много се качи нагоре. Слушайте. Била трогната до сълзи от вниманието на бащата. Попък. Светът не свършва с този кастинг. Чакай, не си слезнали още резултатите? Малката. Горе главата. Виж, много ми е важно да ми кажеш какво мислиш за комисията. Абе, нали бях вътре? Пълни селяни. И ония фъфлещия Поягдилов, дето е само в някакви журите. Питаме кой е Дертлиев. Политик или футболист от Бероя? Представяш ли си? И ти го каза. Такъв никога не е играл в Берое. Според мен го бърка с Детелин Делаклиев, но онзи е боксьор. Абе, тия вътре се спрели с цяло, казвам ти, тотал щета. Аз съм, ето ме, тука съм. Това съм, аз съм. Успех, чичка! Смачкай ги, пич! Съпругата на Краниста била трогната от сълзи от вниманието на бащата. Малко въздух. Дишай, дишай. Той често се обаждал вкъщи от работа и казвал: здравей, как си, как са, забравих думата, а да, децата. За първ път сега той проявява такава грижа. Недялка съпругата на П смята, че това може да спаси брака, който бил силно застрашен, откакто Краниста започна да се вижда с жена Джуджет, циркова актриса. Той уверявал, че с тази връзка постепенно намалява жените. Но тя не му вярвала. Много ви моля, казва жената на П, пред струпалите се журналисти, оставете ме на мира и не ме разстройвайте, защото може да пострада. Аз съм ранива жена и когато плача, не виждам кого удрям с лопатата. Добре, успокой се. Право се, Еван. Добре. Успокой се. Много добре. Да, благодаря. Взема, ще ти се обадим. Благодаря ти. 44-ти номер, чудесен номер. Благодаря ти. Аз съм ви фен. Много ви благодаря, Саймон. Да, да, и аз вече ти станах фен. Благодаря ти, ще ти се обадим. Това беше. Она овца не влезе. Оплаши ли се, сутра ли остана. Направо ще се пръсна от яд. Добре, какво има още? Колко останаха да бъдете? Не останах. По-малко от 100. Как по-малко от 100, бе? Ужас, ужас, ужас. Има 30 фаворити вече. Да, на мен този ми хареса. Калоян. А на теб ти хареса Калоян, хубаво ти хареса. Мали знаеш на кой първи му хареса? Аз мисля, че съм дълбоко колебание между Айгио, кой беше това? Лунна... Лунна Роза. Лунна Роза и Леонардо. Микеланджело. Микеланджело. На мен обаче Ина много ми хареса. Да, Ина определено е супер. Излишно да приказваме. Имаме фаворити, това е Саймон. Просто няма смисъл. Кай че? Саймон, да. Саймон е номер едно. Добре, колеги. Ако обичате, елате насам за момент. Колеги, съберете се по-бързо. Заповядайте насам. Знам, че сте уморени. Затова ще бъда кратък. Тук ще, с малки изключения, хората, на които акционерите разчитат да извадите телевизията от кашата, в която сами се набъркат. За мен няма никакво съмнение, че вина за случилото се носят програмния директор и шефа на новините. Програмния директор и шефа на новините. И по тази причина те вече са бивши. А сега искам да ви представя новия програмен директор на 7 News, господин Симеон Георгиев. И новия главен продуцент на новините, госпожа Биляна Николова. Боже. Така. Както вече казах, всички ме наричат Саймон заради онази американската игра. Много държа вие също да ме наричате така. Особено Мария и Чан. Към мен можете да се обръщате с Били. Сигурна съм, че ще станем приятели. Особено с някой от вас. Ами, ако имате някакви въпроси, след работно време.
Времето сякаш е спряло. Всеки момент ще тръгне още по-бясно. А на нашите герои им предстои да разберат, че ако си болен от лъчевата болест на телевизията, ще трябва да впреглеш волята си в услуга на едно чудовище, което се храни със съдби. Съдби пред и зад камерата. Всъщност, всички ставаме доброволни роби на това чудовище. Защото вярваме. Вярваме, че ако нещо не е показано по новините, то просто не се е случило. Янчи, сега е лек път да сложиш майка си от мене. Аз ще се видя с нея след 2-3 седмици, като изляза в отпуска. Не унивай, ей! Ще се пробваш пак. Благодаря ти. Трябваше да изчезнеш един ден преди края на лагера. Виж си салкото. Пак леко се отървах. Ицо беше на кеф, иначе щеше да ме смачка. А и Мика беше там, има отърва. О, Мика, ти толкова се целиш. Ама прави днеска 50 обиколки, нали? Прави. Явно Ицо се обади на треньора да те накаже. О, не си чувствам краката, копале. Горе главата, малката. Благодаря. Толкова е смешно, че дойде да ми пазиш страх пък. Виж какво стана. Теб те взеха. О, това е много тъпо, миличка. Ако наистина искаш да работиш телевизията, ще стане. Аз не се сещам за нито един свестен журналист, дето са го взели на кастинг. Какъв кастинг? Телевизионни репортери. Харесаха ме. И вас. Да, утре ме викат на някакво събеседване. И знаеш какво? Ако ми писне от целия този чанч, заебавам го и отивам да репортерствам в предбанята за Томето Русев. Лек път, не се обръща, чуваш ли? Моля те, не се обръщи. Добре, няма. Хайде. Вижте бъдещия репортер. Той ли ме дупе? Знаете ли какво? Я да ни покажа как се работи на микрофона! Араме, мада. Добре ще чакам. С кой говориш пак? С Томето Русев? Или за Сашо Диков? Аз съм Ирина. В момента не мога да говоря. Оставете ми съобщение след сигнала. Ало? Пинче? Тая вечер вече не си няма къде спя. Пусни ме! Педал! Ако ме пипнеш още веднъж, ще пикаш кръв. Чули? Какво става? Кръв! Чакай. Успокой се, скъп. Успокой се. Мите, изчезвай. После, ела, ще откараш. Миличка моя, искаш ли да пинеш? Нищо не искам. Виж сега, трябва най-после да те запозная с жена си. Нали? Утре вечер как си? Супер съм.
Запознаеме, само че побързай преди да си я сменил. Милишка, защо ми говориш така? Повярвай ми, ти си единствената истинска жена в живота ми. Затова ли ме натресе в това видео? Това ли е вашата иска любов? Каза ми, че е някаква шега. Някакво си филмче, не ми каза, че ще го пробуташ на новините като истински репортаж. Сега всички търсят жената, която е изиграла президентшата. А ти каза ли ми, че искаш да станеш актриса? Каза ли ми? Защо не помислиш малко, че това е едно добро начало на една бляскава филмова кариера, например? 20 години минаха без да те видя и без да те чуя. Нямам нужда от теб за кариерата си. Мога да се справя за всичко сама. А ако ти бях казал какво снимаме ти, щеше ли да се съгласиш? Нямаше. Повярвай ми, скъпа. Повярвай на баща си. Ти един ден ще влезеш в историята и заслугата ще бъде моя! Нямам нужда от теб, за да влизам в историята! Нямам нужда и от парите ти! Чакай! Задръжи парите, татко!